основната тема. Забуксуваха ли преговорите за коалиционно правителство? Нищо не е договорено. Задържаха отново мъжа, обвинен за изчезването на 53 милиона лева за магистрала Хемус. Протест на депутати от ГЕРБ пред Министерството на културата заради казуса с вестник Труд. И защо зеления сертификат няма да е задължителен за депутатите в парламента? Опасно време в 20 области в страната. Шеф-готвачът Андрей Токев отива на съд заради шофирането в пияно състояние. Започват новините на Нова. Добери се на опита. Добър вечер с централните новини във вторник. Добър вечер. Край на политическите консултации за редовен кабинет. В рамките на два дни държавния глава Румен Радев събра парламентарно представените партии в търсене на изход от политическата криза. Коалиционното споразумение между Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ и Демократична България е готово, но подписването му започна да буксува. Левицата отмени Националния съвет на партията. От Има такъв народ заявиха, че първо искат да видят окончателните предложения и настояват за единен стандарт, а Демократична България излезе с критики към сектор сигурност. Часове преди първото редовно заседание на 47-то Народно събрание, новата власт се събра и на председателски съвет. Репортерите на Нова по водещата ни тема тази вечер започваме с Ванина Неткова и коалиционното споразумение. Ванина, слушаме те. Добър вечер. Бъдещата коалиция все още е мираж. Причината е варианта на коалиционно споразумение, което от Продължаваме промяната изпратиха в неделя до останалите партии за одобрение. Първоначалният план беше да имат отговор до тази вечер. Появиха се обаче и някои проблеми. Така, например, от Демократична България видяха проблеми в някои текстове, като, например, идеята всеки министър сам да избира екипа си. Имат и притеснения за развитието на сектор сигурност. Заради това и от Демократична България ще кажа дали са съгласни с този текст на коалиционното споразумение до утре вечер. Това забавяне доведе и до пауза при БСП, които ще кажат своя отговор, след като чуят отговора на другите партии. Въпреки забавянията и четирите партии казват, че проблеми няма и правителство ще има. Вече втори ден споразумението за бъдещата власт стои на чернова. Става забавяне по наша вина. И то става забавяне изключително по технологични причини. Иванов обясни, че забавянето е заради факта, че споразумението е от над 180 страници и трябва време да се разгледа. А проблем с постове и министри нямало. Изобщо не става дума за някакъв проблем или за някакви различия. Все пак от Демократична България имат и притеснения. Има риск при съставяне на правителство да се получи ситуация на партийна феодализация на отделните министерства. Проблем виждат и в сектор сигурност и по-специално рокадите, направени от служебния кабинет. Като пример беше посочен сегашния секретар на МВР. Докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Да или не, все още не са казали и от Има такъв народ. Виждате колко е динамична обстановката. Докато няма окончателно текст, който да прецизираме и четирите политически сили, трудно мога да кажа доволни, недоволни. По-ясна е картината при БСП, които нямали никакви притеснения около предложения вариант за коалиционно споразумение. Между нас и мандатоносителя няма разминаване. И сме изчистили всичко. Въпреки това левицата отложи заседанието на Националния си съвет. Причината – чакали отговора на другите две партии. А забавянето в преговорите не успя да притесни мандатоносителя. Очакваме в рамките на часове или дни, в най-скоро време, да имаме окончателно споразумение. Правим следващата вариант на коалиционното споразумение. Изпращаме го прах обратно. Но хубавото, което мога да кажа, е, че разговорите върват в много конструктивна посока и за сега няма никакви изненади от никой. Действаме си по програма. Докато не финализираме политиките, няма да излизаме пред медиите и с имена. Съгласни или не, партиите имат време да изгладят различията си до връчването на мандата от президента.
За да не нарушат диалога помежду си, четирите партии отказват да кажат какво ще е финалното разпределение на министерските постове, както и кои ще са министрите. Въпреки това, обаче, в ефира на Нова днес, Борислав Сандов заяви, че от Демократична България ще получат 3 министерства, ще имат и вице-премиерски пост с ресор екология, като именно той е спряганото име за този пост. Очакваме да разберем кога партиите ще се разберат и ще подпишат коалиционното споразумение. Ванина Неткова за продължаващите коалиционни преговори. И така, 2 дни и общо 7 срещи с политически сили. Консултациите при президента Румен Радев приключиха. Партиите от 47-я парламент дадоха заявка, че осъзнават, че държавата има нужда от редовен кабинет. Сред най-спешните задачи остава приемането на бюджета за другата година. Анна Мария Конова с равносметката сега от разговорите на Дундуков 2. Добър вечер. Служебното правителство е създало добра основа за взаимодействие. От тук нататък партиите трябва да оправдаят очакванията на българските граждани. Това заяви днес президентът Румен Радев. От своя страна от партията Има такъв народ заявиха, че са готови да бъдат лоялен партньор в следващото правителство, но очакват същото в замяна. От партията Демократична България пък заявиха, че колкото и да са трудни тези преговори, е наложително те да приключат с резултат. Непредвидимо обаче все още остава позицията на най-малката партия в парламента – Възраждане. Вторият кръг от консултациите на Дундуков 2 започна с Има такъв народ. Вашата политическа сила вече доказа себе си като част от промяната в България. Партията от своя страна обеща да бъдат лоялен партньор, но ако и другите са такива. Ние ще направим всичко, което е по нашите сили, да има едно нормално правителство в страната. Надежда, че този път ще се излъчи правителство, изразиха и от Демократична България. Колкото и да изглежда труден процес по формиране на това управление, то е една идея по-лесен, защото всички са наясно, че няма къде да се ходи. Въпросът е как ще се умеем след това то да функционира. Стабилно правителство ще даде основа и най-накрая да започне правосъдната реформа. Не е просто излъчване на нов състав на инспекторат или на Висшия съдебен съвет и не е просто да се опитаме да окажем така обществено влияние върху Иван Гешев да си подаде оставката, защото това трябва да се случи. Последни на Дундуков 2 дойдоха от Възраждане. Партията обеща да работи за решаване на кризите в страната. Ще бъдем гласът на здравия разум, ще бъдем гласът на българския народ и ще настояваме за максимално голяма чуваемост. Като първи приоритет, Костадинов посочи, цитирам, връщането на нормалността в държавата, а тя можела да дойде с отпадане на COVID-мерките. Аз се надявам, че когато предлагате мерки изобщо за справяне с пандемията, да имате под внимание живота на всеки един българин, включително това, че повече от 100 човека на ден, все още мират в болници, това, че лекарите и медицинските сестри все още са претоварени. А дали партията ще подкрепи коалиционния кабинет, ще зависи от приоритетите на новата власт. И след окончателния край на консултациите при президента, сега големият въпрос е кога той ще връчи първия мандат за съставане на правителство и дали ще реши да бави процедурата, за да осигури време за изглаждане на различията. По конституция държавния глава трябва да възложи задачата на най-голямата политическа сила в парламента. В случая това е формацията на Кирил Петков и Асен Василев. Продължаваме промяната. Срок за даване на този мандат няма. Веднъж връчена ли е папката обаче, парламентарната група има точно 7 дни, за да се върне с състав на кабинет. Хипотетично, ако мандатът не бъде изпълнен, президентът трябва да покани втората по сила партия в лицето на ГЕРБ, а ако и те не успеят, третия мандат отива при избрана от Румен Радев партия, знаете. Часове преди първото редовно заседание на 47-то Народно събрание, новата власт се събра и на председателски съвет в търсене на отговор дали народните избранници трябва да имат зелен сертификат. Какво е решението? Добромир Николов проследи тези разговори. Добър вечер. Добър вечер. Въпреки че COVID-мерките в страната остават, в парламента ще се влиза, депутатите ще го правят, без зелен сертификат. За това се разбраха председателите на парламентарните групи, макар че по-напред във времето те могат да преразгледат решението. Партиите не са единодушни. Някои смятат, че заради това, че мерките важат, трябва да има зелен сертификат за депутатите. Други са категорични, че пък това ще попречи на работата им. Ето и мненията. Още преди да влезе в председателския съвет, Костадин Костадинов от Възраждане настоя всички депутати да могат да идват на работа свободно. Примерно ще допускат само
хора, които се харесват на една част от мнозинството. Това е директна пряка дискриминация. Няма как да се наложи. Всякаква форма на създаване на препятствия, било за упражняване на тази работа тук като представител на българския народ, било за упражняване на работа, за която по принцип имаш професионалната квалификация, е незаконна. А след малко повече от час разговори до окончателно решение не се стигна. За сега депутатите ще влизат без зелен сертификат. Няма готовност, господин председателя, да вземе отношение по темата за зеления сертификат. Дискусията обаче ще продължи и занапред, но освен Възраждане и БСП са против. Това би затруднило работата на народните представители. Разбира се, трябва да спазваме всичко необходимо като мерки, което съществува в заповедта на министъра на здравеопазването. Маски, дистанция и така нататък. Към момента ГЕРБ са единствените, които биха приели подобно ограничение. Ние изразихме нашето становище, че ще се съобразим и в момента се съобразяваме с заповедта, която действа от 2020 година, още в рамките на 44-то Народно събрание. Най-голям е лагерът на групите, които все още не са взели категорично решение дали според тях народните избраници трябва да имат COVID-документ. Моето лично мнение, аз съм вакцинирана с трета доза. И призовавам всички да го направят. Позицията за зеления сертификат ще бъде изчиствана допълнително. Ще го обсъдим на парламентарна група и тогава ще излезем с единността. От Демократична България също не са готови с позицията си. Вместо дебата за COVID-сертификата, БСП и ГЕРБ настояха да се започне незабавно с законодателната дейност. БСП, примерно, настояват да се намери механизъм, по който да не се дига цената на тока за битовите потребители от 1 януари. Добромир Николов с първите новини от председателския съвет на новото Народно събрание. А партиите в 47-то Народно събрание решиха в първия си работен ден да извикат служебния министър на културата Велислав Минеков заради казуса с вестник Труд. Пред редакцията на медията се проведе и демонстрация, организирана от ГЕРБ. Стоян Нешев разказва. Вежди Рашидов е министърът, който отдава под наем държавните помещения на Труд и признава, че през годините медията е била некоректен платец. Да, разбира се, когато има наемател, винаги може да има и забавене, но то се анексира, то се пишат предупредителни писма, които аз съм написал за забавене и след това се е оправил. Според Министерството на културата обаче, задълженията към днешна дата са за над 235 000 лева и те са трупани от 2015 година насам. За мен това е посегателство сериозно върху една свободна медия. Това, че не си плащаш наемите, защо го връзвате със свободата на словото? Защото касае медия. Днес от Министерството на културата отказаха коментар, но в прессъобщение казват, че крайният срок за доброволно освобождаване на сградата от Труд е изтекал на 26 ноември. Започна и изнасянето на техниката, а офисът вече е запечатан. А депутати от ГЕРБ излязоха на демонстрация пред Министерството на културата. Имаме едно действие на властта, насилствено по прекратяване дейността на една медия. И то не е случайна медия, на най-стария все още излизаш вестник България. Дейността на вестника не е прекратена, казаха журналисти. От днес те работят в друг офис в центъра на София. Временно една част от екипа е тук, други се преместват. От Съвета за електронни медии призоваха за баланс. А от Асоциацията на европейските журналисти заявиха, цитирам, преференциалното отношение към проправителствени медии също е неправомерна намеса в свободата на изразяване. За новините на Нова, Стоян Нешев. Нови арести заради строежа на автомагистрала Хемус. Този път задържаха мъжа заподозрян, че е прибрал милионите за лот 5, изнесени, цитирам, в сакове и чували. За схемата разказа още преди месец вътрешния министър Бойко Рашков, но какво се знае около новия арест? Владислава Тричкова работи по тази тема. Влади, към теб. Добър вечер. За задържание знаем, че е мъж на 42 години, бивш данъчен. Понастоящем той е международен съдия по футзал. Знаем, че и неговият брат работи в строителната фирма, към строителната фирма по-скоро, която отговаря за строежа на лот 5 от автомагистрала Хемус. А по информация на прокуратурата, той е обвинен в пране на пари. Става дума за над 53 милиона лева. Преди месец от МВР съобщиха, че близо 60 милиона лева, предназначени за строежа на лот 5 от автомагистрала Хемус, са изтеглени от банки в кеш още в деня на превеждането им. А вчера от ГДБОП задържаха човека, за когото се предполага, че е взел въпросните милиони.
Има задържан човек и ще има още. За задържания се знае, че е 42 годишен мъж с инициали B.K. По данни на прокуратурата, мъжът е създал мрежа от фирми с фиктивни управители. На техните сметки са превеждани част от парите за строителството на лот 5 от Хемус. Обвиняемият лично е придружавал управителите на фирмите до банките, те теглили парите и след това му ги давали, казват още от обвинението. И твърдят, че за година и 3 месеца B.K. е получил над 53 милиона лева. Толкова множество факти доказани в тази връзка, че само най-големият глупак не би повярвал, че това е така. По непотвърдена информация на Нова, задържаният е бивш данъчен и настоящ международен съдия по футзал. От търговския регистър става ясно, че той е имал две фирми. Едната е за спортни занимания и е регистрирана на този адрес в Благоевградска област. Другата е за строителни дейности, регистрирана в София през 2015. Името нищо не ни говори. Но... Вижте и този. Не, аз не съм го виждала тук. А за адрес на управление е посочен личният му такъв. През 2018 година фирмата е прехвърлена на друг управител. Седалището и също е сменено. Ние сме счетоводна къща. Отново по информация на Нова. Братът на обвиняемия работи към строителната фирма, отговаряща за строежа на лот 5. Успяхме да се свържем с него по телефона. Звъня ви, защото разбрахме, че вашия брат е бил арестуван. Не мога нищо да ви кажа. Работите ли към строителната фирма, която така трябва да строи на лот 5 от Хемус? Трудовия ми договор може да се провери в нас, така че може да видите да работи. Знаете ли брат ви да е взимал пари в чували и сакове, както твърдят? Не очаквате да ви отговоря на този въпрос. Те първо ще се изяснява какво се случва с останалите участъци от магистралата. Останали лотове са изтекли също десетки милиони лева на българския данъкоплатец, без там да са вложени каквито да е строителни материали или пък труд. И още министърът твърди, че след разкритията за останалите лотове ще има и нови арести. Най-късно в четвъртък Софийският градски съд ще гледа мярката за неотклонение на обвиняемия. А Владислава Тречкова следи темата. Благодарим. Известният шеф-готвач Андрей Токиев е карал с 2 промила алкохол в кръвта по околовръстното шосе на София. Това е показала нова експертиза по време на разследването, съобщиха наши източници. Първоначално се твърдеше, че е бил с 1,7 промила. С новото обвинение Токиев е предаден на съд. Той беше задържан на 31 октомври по време на изпитателен срок по предишна присъда. В момента е под домашен арест. Българската спецпрокуратура застава начело на регионалния секретариат на постоянната конференция на прокурорите, работещи по дела за организирана престъпност на Балканите. Мандатът е 4 години. Целта на организацията е по-бърза комуникация между отделните страни, подкрепа при молба за правна помощ и директна връзка между отделните прокуратури. Лекари от столичната болница Лозенец на протест заради готвеното сливане на лечебното заведение с педиатрията. Според медици, промените ще доведат до хаос в лечението, както на децата, така и на възрастните пациенти. Позиция дойде и от здравният министър, но всичко по темата ще разберем сега от Ивомира Пехливанова. Добър вечер! Здравейте! Казусът с изграждането на Националната детска болница се точи вече с години. Първоначално идеята беше тя да се помещава в недостроена сграда в двора на Александровска болница. Сега обаче плановете предвиждат тя да е в двора на болница Лозенец. Това доведе до напрежение сред лекарите, работещи тук. Те твърдят, че не са против създаването на нова детска болница, но това щяло да отнеме най-малко 5 години. Като до тогава двете лечебни заведения, Лозенец и педиатрията, ще трябва да се слеят в обща база, а това да застраши лечението на стотици пациенти. Според здравния министър няма по-подходящ терен за детска болница от Лозенец, разположена на 160 декара и в близост до парк. Едва ли човек може да си представи по-хубаво място да бъде изградена болница за деца. Решението е, докато се чака базата да стане готова, децата и медиците от педиатрията да се преместят в Лозенец. Това е, може би, най-луксозната болница. Децата в момента се лекуват в много лоши условия. Ако ние не предприемем други мерки, това означава, че те още поне 5 години ще останат в същите условия. Според медици от Лозенец обаче, болницата им няма капацитет да работи като две различни лечебни заведения. Нямаме нищо напротив да има детска болница. Но не да се съсипе тази сграда, защото аз като педиатър ви казвам, че в тази сграда нова болница няма да може да се построи заедно с сегашните клиники. Нашата кауза е тази болница да продължи да съществува като многопрофилна болница. Ние не сме
правителствена болница. Ние сме една многопрофилна болница. Директорът на Лозенец твърди, че терен за нова болница има, но с временното сливане се застрашава статутът на болницата като база за обучение на студенти и център за трансплантации. Да се направи истинска детска болница с проектирането, с разчетите, с намирането на хората, които да работят в тази болница, а не да се унищожава университетската болница на Софийският университет. Протеста се включиха и студенти по медицина. И нейното преструктуриране би възпрепятствало нашето завършване, както на нас, така и на медицински сестри, на рехабилитатори, от които всъщност в бъдеще ще зависи решаването на здравната криза. Категорично никога не е бил поставен въпросът да се прекратява университетския характер на новата болница. Здравният министър отрече и твърденията, че след сливането с педиатрията болница Лозенец няма да може да извършва трансплантации на пациенти. В късния следобед дойде и нов отговор от Здравното министерство. В него се посочва, че болница Лозенец ще запази многопрофилния си характер, а вливането на педиатрията само ще засили интереса на хората към това да потърсят здравни грижи именно тук в болница Лозенец. И Бомира Пехливанова, за трансформирането на болница Лозенец благодарим. След повторно тестване, още 50 положителни проби за бактерии, които причиняват менингит в столичната 37-ма детска градина. Преди две седмици 5-годишно дете почина след тежка инфекция. Здравните власти уточниха за нова, че всички хора с положителни проби са единствено носители и не са заразни за околните. След смъртта на 5-годишното дете от персонала, децата и родителите на всички контактни са взети близо от 400 повторни проби. 50 от тях се оказват положителни, а на директора госпожа Петрова се пада тежката задача лично да информира всеки един от тях под телефона. По обяд в събота ми бяха дадени имената на 50 лица, от които бяха 36 деца от детската градина, деца, брати и сестри извън детското заведение, 4 служители и един родител. Всички бяха уведомени лично от мен за резултата. Последвал шок за това от детската градина и общината спешно организират онлайн среща, за да може да бъде отговорено на всички изникнали въпроси. Успокояват и днес. В детската градина нямаме болни деца, няма огнище на менингит. Така, днес притеснения, свързани с менингококовата бактерия, почти няма. Общото се надявахме, всичко ще е наред. Правиха ли следване на вас, на вашето детенце? Да, да. В началото имаше липса на информация. А почти всички деца, с изключение на болните с простудни заболявания, отново са в градината. От вчера детската градина отново работи, а днес посещаемостта е 120 деца. И педагози тук и родители обаче признаха, че след инцидента много хора в района дори се страхували да говорят с тях. Имало и проблеми, разказват родители. Разни майки около мене с училища, с децата им имаха проблеми и то по-скоро от незнание. И... Не ги приемаха ли? Ми не ги приемаха, връщаха децата. Самата Михаела сред първите, които разбират, че детето ѝ е с положителна проба. Днес вече е по-спокойна. Всичко е наред, детенцето се чувства чудесно. Здравните специалисти напомнят, че около 40% от населението на страната са здрави носители на бактерията, без дори да подозират за това. То е патогенна бактерия, но това е само колонизация. Нямаме болни, нямаме взрив, нямаме епидемично предаване. Просто мерките бяха взети на време. При менингококите е така. Обикновено те се разменят между тинейджерите и тинейджерите обикновено заразяват и колонизират по-малките си братчета и сестричета. Тази бактерия изчезва от тялото и обикновено тя е характерна за близък контакт по време на зимните месеци. При положителна проба обаче се препоръчва профилактика с антибиотик. Сега поглед към разпространението на COVID-пандемията. 2426 са новите заразени у нас. Това показва единния информационен портал. Направените тестове са повече от 35 000. Положителни са около 7% от изследваните проби. 624 души остават за лечение в интензивните отделения в страната в по-тежко състояние. 208 души са изгубили битката с вируса за последните 24 часа. Оздравелите са повече от 3500. Код за опасно време е в сила в 20 области на страната. От рано сутринта в Западна и Централна България вали сняг. В София десетки машини чистят основните пътища и в този момент. Ивелина Драгнева следи ситуацията. Добър вечер, Ивелина.
Добър вечер. За разлика от първия сняг, в днешния ден сигналите за паднали дървета са едва няколко, а изглежда снегорините днес успяха да влязат дори във вътрешнокварталните улици и да ги почистят. Иначе преди вечерния трафик снегорините излязоха и извършиха обработка срещу заледяване. Въпреки това обаче станаха доста леки катастрофи в столицата. София осъмна под снежна премяна като в приказка. Прогнозата, с която разполагаме, в следовните часове да има обилен снеговалеж. Очаква се това да стане точно в час пик, затова искам да помоля всички шофьори да бъдат толерантни на пътя. Прогнозата обаче се оказа благосклонна и следобед снеговалежът значително намаля. Напред, господин Божилов, да, ще предадем веднага. А с него и сигналите за инциденти, предизвикани от снега, до оперативния център към столичния инспекторат. Сравнително по-спокойно е. Както виждате на камерите, движението няма проблем. Всички са доволни в случая. Все пак, при обход из Софийските улици, екипът ни се натъкна на паднали дървета. Имаше и сигнали за катастрофи. Следиме постоянно. Нашите екипи са на терен. Те са заедно с снегопочистващите фирми, следят ситуацията. На терен остават и снегорините на прохода Петрохан. Въпреки забраната за движение на тирове над 12 тона, не липсваха и нарушители. Да се спазват ограниченията, които важат специално за прохода Петрохан. Още веднъж апел към всички шофьори при конкретните зимни условия да тръгват изключително подготвени, определено с зимни гуми, с добре заредени автомобили. Ограничено за камиони над 12 тона е движението и през Троянския проход. На прохода Петрохан в последните часове ситуацията се усложнява. На този етап там снежната покривка е около 20 см. Прогнозата обаче е да достигне минимум 30 см през следващите часове, така че шофирайте внимателно. Ивелина Драгнева за зимната обстановка по пътищата. Благодарим. Пожар в Карнобат изгоря физкултурния салон на основно училище Петко Славейков. На място са пристигнали 4 пожарни коли и огънят е бил локализиран веднага. Пожарът лунал в сградата на физкултурния салон на училището малко след 22:30. Просто видяхме пламъци и звънеха тук приятели, колеги на 112. На място пристигнали 4 противопожарни екипа, 2 от Карнобат и 2 от Айтос. Вътре е имало и стари чинове, в един физкултурен салон има уреди, настилки, всичко това е изгоряло и то горя бързо. Дъжда не помогне и дъжд пожар не гаси. В близост до горящата сграда се намира склад, в който се съхранявали 5 тона пелети за отоплението на училището. Огледа тази сутрин показа, че не са изгорели. Цяла нощ екипи на пожарната останаха да дежурят на мястото на инцидента. Безсънна нощ прекараха и учителите от училището, което в следващите 3 дни ще прекъсне присъствено обучение. Притеснен е и учителят по физкултура. При хубаво време навън. При лошо, каквото каже ръководството. Това е труден момент за целия колектив. Надявам се да се съберем и да имаме сили и кураж и да продължим напред. Разследващите работят по няколко версии за пожара в училището, в което учат близо 200 деца. Имало е ремонт вчера, само че той е бил в тая западната част. Доколкото разбрах от представителите на полицията, огън е започнал от източната част. Може да е късо съединение, всичко може да е. Електрическото табло на сградата, която е застрахована, е подменено преди 5 години, когато е санирано училището. За новините на Нова, Цеца Алексова. Откриха части от мраморни седалки на римския стадион в Пловдив в незаконните изкопи в центъра на града. За тях се разбра след като пътека между две сгради просто изчезна. Според собствениците на жилищата, техен съсед копаел под главната пешеходна улица вече 2 години. Собственикът на сградата отказа да бъде сниман, но твърди, че е искал разрешение от Културното министерство за спешна хидроизолация на външен зид. Джо Байдън и Владимир Путин проведоха дългоочакван разговор. Той приключи буквално преди минути, повече от 2 часа след началото. Основната тема беше високият риск от нова война в Украйна. Лидерите на Съединените щати и Русия казаха, че се опитват да избегнат конфликта. Двамата обсъдиха и редица други теми, сред които кибератаките, както и арестите на политици, активисти и журналисти в Русия. Двамата лидери говориха по специално изградена линия. Тя беше допълнително защитена, за да могат президентите да говорят открито. Въпреки напрежението, двамата започнаха в приятелски тон.
Основната тема беше Украйна. Съединените щати смятат, че Русия може да нападне съседната страна. Сателитни снимки показват десетки хиляди руски войници в близост до Донбас и американците казват, че атака може да има още през януари. Не знаем дали Путин е взел окончателното решение за използването на сила, но знаем, че разполага руската армия в позиция, от която може да действа мащабно и решително. Руснаците настояват, че не са агресор. Те посочват струпването на украински войски близо до конфликтната зона и казват, че това не им оставя избор. Важно е да бъде накаран режима в Киев да изпълнява това, което черно на бяло подписаха в споразумението от Минск. Очевидно, те слушат само каквото им кажат Съединените американски щати. Съединенных Штатов Америки. Американското разузнаване смята, че руската кампания е резултат от това, че Владимир Путин вижда удобен момент да демонстрира сила и да притисне противниците си на Запад, за да получи отстъпки по редица въпроси. Смятам, че от тактическа гледна точка Путин вижда следващите няколко месеца като време да действа. Вниманието на големите европейски държави е заето с друго. Смяната на властта в Германия и предстоящите избори за президент във Франция. Същевременно Путин сега се усеща в по-силна позиция от икономическа гледна точка в сравнение с положението в Русия преди няколко години. Едно от нещата, които руснаците дадоха да се разбере, че искат, са гаранции от Джо Байден и НАТО, че Алианса няма да се разширява в източна посока. Още преди срещата беше ясно, че Байден не може да даде такава гаранция. Това отново връща въпроса, готови ли са руснаците на крайности. Категоричен отговор няма, както няма и пълна яснота за друго. Как конкретно ще отговори Запада на евентуална агресия? Байден каза на Путин, че рискува санкции, каквито досега не са били налагани. Но практиката сочи, че досега икономическите санкции не спират Кремъл да действа. Официално беше сформирана новата коалиция, която ще управлява Германия. Трите партии подписаха коалиционното споразумение на церемония в музея Футуриум в Берлин. Утре новият канцлер Олаф Шолц официално ще поеме поста от Ангела Меркел. Коалицията включва социал-демократите на Шолц, природозащитниците от Зелените и партията на свободните демократи. Те си поставиха няколко основни задачи – въвеждането на зелената енергия, модернизацията на най-голямата икономика в Европа и по-либерална социална политика. Най-спешна задача обаче остава борбата с COVID-19. Ако успеем да продължим доброто сътрудничество, което доведе до формирането на това правителство, очакват ни успехи в изпълнението на задачите през това десетилетие. Сега трябва да превърнем това коалиционно споразумение в реални действия. Трябва да го направим с предвидливост, прагматизъм, но и много страст. Не за нас в правителството, а за всички хора в Германия, млади и стари, родени тук или в чужбина. Здравните власти препоръчаха смесването на ваксини срещу коронавируса. Европейската агенция по лекарствата обяви, че според данните, смесването на одобрените препарати за имунизация дава добри резултати. Това важи както за първоначалната вакцинация, така и за използването на различна ваксина като бустерна доза. Това е практика, която не е нова. През лятото канцлерът на Германия Ангела Меркел се вакцинира с две различни ваксини. Към препоръката на ЕМА се присъедини и Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията. На този фон Световната здравна организация отново предупреди, че ситуацията с вируса в Европа буди притеснение. До края на тази седмица 53-те държави на регион Европа един на всеки 10 ще е заразен с коронавирус. И това са случаите, потвърдени с лабораторен тест. В момента сме на ниво 4100 починали на ден. За сравнение, през септември имаше по 2100 смъртни случая дневно. Две седмици преди Коледа хиляди детски писма от цяла България тръгват към Лапландия. Пощенските клонове у нас едва смогват да обработят писмата до Белобрадия старец. Благой Бекриев разказва. Аз написах писмо до дядо Коледа и да ми донесе това, което искам. На път за пощенската станция в центъра на Пловдив срещаме 5-годишния Самуил и неговата майка. Споделя, че е пожелал в писмото си до дядо Коледа да го зарадва не с един, а с цели 5 подаръка. Лего сичи, вяро чула, друго, Лего Спайдърмен. Очаква дядо Коледа като всяко дете и се вълнува страшно много. Няма търпение да дойде. Още 300 мълчугани до момента са пуснали в кутиите своите писма до добрия старец и чакат с нетърпение отговор от него.
А ти какво искаш да ти донесе дядо Коледа? Бебе. Че искам един меч, където свети, и един оранжев влак. Кухня. Защо? И ми мама така реши. Огромен паркинг с 5 етажа. Диана Ранчева е българския помощник на дядо Коледа. Помни всяко писмо минало през ръцете й. Казва, че изолираната среда, в която учат и живеят децата, е дала отражение и върху техните желания за подаръци. Аз искам истинско куче. Моля те. Искам комплект за гримиране на кукла. За да пристигне благополучно всяко писмо до Лапландия, децата трябва четливо и правилно да напишат имената си, точния си адрес и естествено кой е получателят. Всички писма, които са изпратени, дядо Коледа ще се постарае, отговаряйки на тези условия, да изпрати отговор до тях. Най-красивото писмо до дядо Коледа ще бъде наградено, а крайният срок за изпращането им е 17 декември. За новините на Нова, Богой Бекриев. Новините не свършват. Следват естествено спорта и времето, но и още. До 3 години в Загреб ще има безпилотни електрически таксита, купени с евросредства. А в Германия поставиха световен рекорд за най-много елхи на едно място. Сега е ред на спорта и Александър Костадинов. Напрежение около предстоящата олимпиада в Пекин. Сашо, какво се случва? 41 години след олимпиадата в Москва през 1980 година отново Съединените щати бойкотират олимпийски игри. Този път по дипломатически план, защото спортисти ще участват, но пък от администрацията на президента Джо Байден отказаха всякакъв вид дипломати да бъдат в Пекин. Така че предстои да разберем какво ще се случи и от тук на след. Байден тъкмо се разбра с Путин и сега проблеми с Китай. Навлича си ги постоянно, но за всичко това в спорт. Гледаме сега. Георги Иванов изненадващо напусна поста спортен директор на Локомотив Пловдив. Двукратният победител в анкетата футболист на годината си тръгва 2 години и 4 месеца след като се завърна в родния клуб. Иванов изтъкна като причина за своето решение недоверието от страна на Христо Крушарски към него. Собственикът на клуба сподели пред Нова, че е разбрал от медиите за напускането на спортния директор и до момента не е разговарял с него по темата. Министерство на младеща и спорта и ЦСКА ще имат среща за дълговете на клуба към Сердика спортни имоти, от която зависи и проекта за изграждането на нов стадион в Борисовата градина. Спортен министър Андрей Кузманов анонсира и нова програма за финансиране на федерациите. Ще видим какво ще правят ЦСКА. Ние ще ги поканим този път. За пореден път все пак ще ги поканим. И да видим какво искат. И това дружество трябва да почне оздравяване в него, защото с тези загуби от нанесени от ЦСКА, които дължат пари, вие, не знам дали ви е оповестено, 98% от това, което е в минус на това дружество, са да благодарение на ЦСКА. Това дружество не може повече така да седи и да чака. 50 000 лева първоначално финансиране за олимпийските спортове и 20 000 за останалите предвижда новата програма за разпределянето на парите между лицензираните федерации. Допълнителното финансиране ще става на базата на критерии и тяхното изпълнение. От сега нататък по тази нова програма всяка една федерация ще получи пари първоначални и оттам нататък с изработените коефициенти ще си надгражда парите, които е заработила. Кузманов разкри, че в момента така 14 проверки от Националната агенция по приходите в Министерството на младежта и спорта и още 3 от Сметната палата. А президентът на Български футболен съюз Борислав Михайлов обяви в социалните мрежи, че футболната централа ще въведе програма за стимулиране на клубовете за развитие на собствени кадри. Чрез нея всеки клуб, участвал в формирането на даден играч, ще получава финансови отчисления за всяка минута, която той записва в професионалния футбол. Българският шампион Марица Пловдив посреща Фенербахче в матч от група Д на волейболната шампионска лига при жените. Според старши треньора на пловдивчанки Борислав Крачанов, турският грант е фаворит в групата. Първият си двобой от тази фаза на турнира Марица допусна загуба като гост на френския Безиес 0-3 гейма. Срещата ще се играе в Пловдивската зала Колодрума утре от 19 часа. Наистина се надявам от нашите състезателки да излезнем освободени, без притеснени, просто да покажем най-добрата ни игра. И ако имаме
късмет или ден да успеем да спечелиме нещо срещу най-добрия отбор. За мен Шампионска лига е празник. Трябва да се празнува. Всеки трябва да е горд и да е радостен, че се докоснал до това ниво, най-високото ниво в волейбола. Добре сме, мисля, че сме във форма. Просто трябва да излезем, да играем освободено и да покажем най-доброто от себе си. Съединените американски щати изпълниха заканата си и обявиха дипломатически бойкот на зимните олимпийски игри в Пекин. Новината беше съобщена от говорителя на Белия дом. Решението на президента Байден означава, че единствените американски представители на зимната олимпиада ще бъдат спортистите на страната. Още преди месец държавния глава на САЩ предупреди, че се обмислят подобни действия. Това се налага предвид продължаващия геноцид на Китайската народна република и престъпления срещу човечеството в Синдзян и други нарушения на правата на човека. Спортистите от отбора на Съединените щати имат пълната ни подкрепа. Ще бъдем 100% зад тях, докато ги аплодираме от домовете си, но няма да допринасяме за фанфарите на тези игри. В отговор, Китай неколкократно заяви, че очакваните действия на американската страна не са от значение за Пекин. Дипломатическият бойкот е първия в историята, както и първия свързан с зимни олимпийски игри. Нова Зеландия също обяви, че няма да изпрати свои правителствени представители, а говорител на японското правителство коментира, че предстои да се вземе решение по въпроса. В исторически план, олимпийските бойкоти датират още от игрите на 15-та олимпиада в Мелбърн през 1956 година. Най-мащабните подобни действия са в разгара на студената война, когато Съединените щати и още 65 държави не изпращат свои спортисти в Москва през 1980-та. Четири години по-късно в Лос-Анджелис социалистическия блок, в това число и комунистическия режим в България, лишава своите състезатели от олимпийско участие. Това е финалът на спортната мисия. Аз ви желая хубаво. Лора Георгиева вече нас с прогнозата за времето. А зимата окончателно се настани по нашите географски ширини. Май наистина е време за ски, Лора. Здравейте! Да, започвам с добра новина за любителите на зимните спортове. Вече има достатъчно сняг по нашите планини. Ето, показвам веднага и кадри. Така че спокойно ски сезонът може да бъде открит. Това са 50-60 см снежна покривка от днес. След малко обаче ще ви покажа едно място, където е доста по-студено. Намираме се вече в Сибир на минус 60 градуса. Това не попречи на тези мъже да влязат в ледените води на една от реките там. Това е популярно като последна баня. Да. Минус 60 градуса. Какви ще са градусите у нас, ще разберем сега. Да видим прогнозата. И така, такива температури у нас не очакваме, но тази нощ обстановката ще остане осложнена. В Западна България и централните части на Дунавската равнина ще продължи да вали сняг. В по-низките части снежната покривка ще достига 10-15 см, а по планинските проходи до около 20-30. На изток температурите ще останат по-високи и там все още ще превалява дъжд. Утре, още преди обяд, валежите ще започнат да отслабват и спират. След обедните часове над западните райони и слънцето ще успее да се покаже. Ще продължи да духа студен северозападен вятър и температурите ще останат ниски. Така минималните ще са от минус 3 градуса в котловините на запад до плюс 4-5 край морето. През деня няма да се затопли съществено и максималните стойности ще са от 1 до 6-7 градуса. Планините ще бъде студено и мъгливо. До обяд на много места все още ще превалява сняг, а след обед в масивите на запад ще има и малко слънце. По-високите части снежната покривка ще достига 30-40 см. Температурата на 1200 метра ще е около нулата, а на 2000 около минус 4. Четвъртък утрото у нас ще бъде студено, като температурите в някои котловини ще паднат до минус 7-8 градуса. През деня ще има доста слънце и бързо ще се затопли. Петък обаче отново ще се заоблачи. Още преди обяд в Западна, а до вечерта и в Източна България ще превали дъжд. През почивните дни ще остане предимно облачно с слаби валежи от дъжд. Температурите ще останат сравнително високи. В началото на новата седмица преваляванията ще продължат, ще застудява и на места дъждът ще преминава и в сняг. Такова време ни очаква, новините продължават. –
Захария Fight Team са победители в 8-то издание на Промяната, най-голямата социално отговорна инициатива на Нова Broadcasting Group и фондация Reach for Change България. Каузата на победителя в Промяната е фитнес зала за деца с увреждания и специални потребности с цел рехабилитация и социализация. Благойци Целков разказва. Количка е от 8 години. Преди това бил ММА състезател. Когато решава да се върне към спортуването във фитнес зала, осъзнава, че децата с увреждания у нас няма достъп до тренировки. Смятам, че тялото е точно като дрехата на човек. И ако тя е скъсана или отцапана, това не трябва да определя цената ни или да слага етикет. Светослав звъни на десетки врати, за да направи възможни тренировките за деца в зала. Как ги убедих ли? Обяснявах и показвах клипове от стадиона, на който тренираме, от места, на които сме тренирали, без да имаме зала. Показвал съм клипове на бизнесмени, на фирми, на имейли съм пращал. Така създава първата у нас фитнес зала за деца с увреждания. Днес каузата на Светослав получи 30 000 лева, за да има още зали. Останалите четирима финалисти получиха по 10 000 лева. Нова Broadcasting Group финансира и подпомага вече тази реализация 8 поредни години, но не спираме и до тук, защото ние заедно с фондация Reach for Change даваме една, може би, по-стойностна, по-ценна подкрепа и това е подкрепата, която включва менторската програма, обученията, индивидуалните консултации. Всички, които стигнаха до финала, стават част от акселератора на промяната за 6 месеца. Имат шанса да получат консултации от професионалисти в сферата на социалното предприемачество. Финалистите бяха избрани сред 122 кандидатури. Най-добрите се срещнаха с журито. Разделени в два екипа, деца и възрастни оценяваха паралелно, но избраха заедно. Проектите са изключително оригинални и много ми харесва и друго нещо, че са истински лидери, както трябва да са самите хора, които представят. Финалистите и победителя в промяната ще осъществят и рекламна кампания в ефира на каналите от Нова Broadcasting Group на стойност 30 000 лева. За новините на Нова, Благойци Целков. Германско семейство постави световен рекорд за най-много коледни елхи на едно място. В дома си в градчето Ринтеон, Долна Саксония, семейството на Томас и Сузане са украсили 444 дръвчета. Постижението им е сертифицирано официално от Германския институт за световни рекорди. За празничната украса семейството е използвало 10 000 топки и 300 светещи гирлянди. Прави впечатление разнообразието, като няма дори две елхи, които да са еднакви. Благодарим, че и тази вечер бяхме заедно. Приятна вечер с Нова. В интернет новините са на нова.bg. Новините на Нова.